Щастливи ли са от нас? Разбира се. Не говоря за всички, защото в България също има много хора, които са на доста добро духовно ниво вече. Но като цяло, източните народи има какво да се научим в това отношение от тях, да сме по-щастливи. Финансовото благополучие не е критерий за щастие. Човек може едва да свърза двата края и да е щастлив. Може да живее в дворец и да се чувства нещастен. Но когато човек е богат и е духовно извисен, тогава е много по-полезен за обществото. Защото един беден и духовен човек, той може да си помогне само на себе си. Един богат и духовен човек може да помогне на стотици хиляди хора. Например, в Индия, богатите хора, там както има много бедни, има и много мултимилионери. Богатите хора строят храмове, болници, сиропиталища и за тях това се счита нещо да е нормално. Сега, в интерес на истината, основната причина, която кара тези хора да правят тези дела, не че са чак толкова добри, за да хвърлят хиляди и милиони долари за благотворителност, но защото там е много силна вярата в прераждането. Затова искам малко по-късно да поговорим. Сега искам да ни кажете какви са рейки практиките, как конкретно, какви са конкретните занимания с рейки? Значи най-съществената част в рейки е човек да получи инициация, посвещение или настройка от квалифициран учител. Без подобна инициация може да прочетеме десетки книги, практически резултат няма да има върху нас. Какво означава това и как се случва? Самото упражнение е желаещия сяда на един стол, отваря дланите си и учителят започва да работи върху него с специални мантри, символи, предава просто сакрални знания от себе си на ученика. Човека, който желае да получи инициация, може да почувства топлина, хлад, но ако е по-сензитивен, може да види картини, цветове, символи. Това са физическите усещания. След тази инициация му се обяснява на човека как да работи. Специално под нашата учителска линия се дават и учебни материали с снимки, с обяснения. По никакъв начин дори човек, който за първи път чуе за рейки, не може да се обърка. Най-важното нещо е да си прави сеанси, лечебни сеанси, които може да се правят както в специализиран кабинет, така и у дома. Другото предимство, което се дава е, че може да си прави енергийна защита. Нещо много важно, ако работите сред много хора, сред клиенти, пациенти. Има така наречените енергийни вампири. Дори някои хора са несъзнателно го правят, но като изчерпат от вас енергия, ви се чувствате изтощен. Просто да се предпазвате и да бъдете жизнени през деня. Всеки, който е получил инициация в една или друга степен в рейки, има постоянна връзка с мен. Ако е получил от мен, ако не от мой ученик, който има учителска степен. Дори на другия край на света да бъде, вече света е едно глобално село, където интернет скъсява разстоянията, телефонните връзки са много по-достъпни до всяка точка на планетата. Най-важното е човек да има желание. А постоянството, колко е важно то? Много. Постоянството е важно, защото когато сме редовни в заниманията с нещо, ние ставаме по-добри. Да говоря само в рейки, а и всяка една работа. Когато човек се сеща от време на време да си помага, пак е от полза, но няма да е същия резултат. Както се храниме физически всеки ден, така е добре да минимум 2 пъти седмично да си правиме сеанси с рейки, за да се чувстваме добре профилактично, дори да нямаме проблеми. Ако имаме здравословни проблеми, може и всеки ден. Защото не се хранете една седмица физически, ще видите как ще се почувства организма. Така и с цялостното състояние на човека и с енергийните тела, които са не по-малко важни от физическото. Това го подчертавам дебело, защото в България не се изучава по училищата и по университетите. Все още, лично аз съм оптимист, че в близко бъдеще може на някои места да почне да се изучава. Но още преди десетки години един руски учен, Семен Давидович Кирилян, създава Кирилянов апарат и чрез този апарат по научен път доказва, че човек има освен физическо и енергийни тела. Това нещо, ако някой от власт имащите с интерес, винаги може да го поручи. Тези неща не са нови. Ние няма да открием топлата вода в България, ако го направиме. Но ще бъдем пак сравнително от първите, поне в Европа. А могат ли сериозни здравословни проблеми да бъдат разрешени чрез рейки?
Че разрешаването на здравословен проблем, който е вече в физическото тяло, особено по-тежките и отписаните от официалната медицина, това е индивидуално. На практика рейки няма заболяване, върху което не може да въздейства, но при всеки индивидуално. Много е важно и от начина на живот, който води човек. Например, един добър човек, който се раздава за хората, по почтен начин си изкарва прехраната. Ако се разболее, шансовете са много по-голями да се възстанови на физическо ниво. Докато друг човек, ако, например, не плаща осигуровки, лъже хората по един или друг начин, злоупотребява с труда на другите хора, че ако му се случи здравословен проблем, трябва по-дълго време. Има природни закони, които са еднакво актуални, както и за този, който ги знае, така и за този, който не ги знае. Това, че един човек не го знае, не ги прави по-малко действащи към него. Трябва да е ясно, ако се спечелени, примерно, пари по нечестен начин или върху мъката на друг човек, сме се възползвали от това нещо, няма да се постигне щастие. По един или друг начин ще бъдем нещастни в това отношение. И напротив, когато го постигнем по добър начин, защото милиони могат да се печелят и по позитивни начини, по добри начини. В България по-трудно, но в много държави се дава възможност на такива хора и се стимулират тези хора. Това е добре за цялото общество. Заговорихте преди минути за страха от прераждането. С него е свързана и регресията. Това са неща, за които също малко се знае и малко се говори. Значи, само искам да ви коригирам за момент. Страха от прераждането говоря за богатите хора в Индия, защото те знаят, ако не правят дарения в този живот, следващия живот ще се родят бедни и ще живеят на улицата. От тая гледна точка е страха. Но човек не трябва да се страхува от прераждането. Напротив. Той може би се страхува, когато не знае. Винаги има страх, когато има липса на информация. Значи, една от целите ми, които в България, пък и в други държави правя, е да давам информация на хората. Днес имаме голямо предимство съвременните хора, защото когато чуеме дадена информация от един човек, винаги може да сверим от много източници. От интернет, от книги, от хора, които се занимават с подобно нещо. Защото когато е само един източник, и то на човешко ниво, тогава има голям риск от манипулация. Но ние сме един вид щастливци в днешно време, че ако имаме вътрешни търсения, може да ги открием. Как регресията може да ни помогне? И какво представлява тя? Лично аз се занимавам и с регресия. Тя е два вида. Едната е хипнотична регресия, като човек е хипнотизиран и водещия води по свой начин. Лично аз предпочитам човека, който се подлага на регресия, да е в пълно съзнание, докато протича, защото така е и по-неподготвен човек може да бъде успешна регресията. Иначе, когато човек има страх или има недоверие към човека, който му прави, няма да се получи регресията. Регресия бих препоръчал на хора, които имат различни фобии, страхове, неопределени страхове. Например, страх от височина, от тесни помещения. И то в този живот не са имали подобен инцидент, но го имат подобен страх. Тогава е задължително да минат през регресия, защото това е 100% останало от минал живот. Когато регресията е сполучлива, човек действително се върне в регресия, тя има и терапевтичен ефект. Много често тези страхове изчезват. Просто и човек си отваря по-широко вратата за развитие. Какво искате да кажете още на зрителите? Какво пропуснах аз да ви питам за рейки, за регресията? Зрителите и на вашите зрители бих искал да кажа, винаги се доверявайте на интуицията. Това е божественият дар на всеки човек. Когато се слушаме в интуицията, никога няма да сбъркаме. Случаи на хора, които практикуват рейки, медитация или други методики, и изостряме интуицията си, ставаме по-сензитивни, засилваме имунната система. 10 човека около нас могат да ни кажат едно, ако интуицията ни подсказва друго, това е вярното. Защото не се ли слушаме в интуицията, започва да работи тогава разума, започват колебанията, започват страховете и шансовете да сбърка човек са много по-голями. Просто ще си спестиме и физическо време, и различни проблеми, които може да ги избегнем.